Здравейте отново, вие сте с поредния епизод на Inglourious Cunts, феномените в интернет, които правят абсолютни глупости и много правят за вас и на кинотематика, киното, което всички обичаме. Днешната тема ще бъде за супергерои, комикси, филми и изобщо всякакви такива неща. Основният повод за събирането тук на гостите, нали, изобщо не обръщате внимание на това, на този кричър до мен, който той ще стане ясно малко по-късно. Основният повод за новото предаване е предстоящия филм. Това е от Мстителите 2, Ерата на Ултрон, за което смятам директно да дам думата на нашите феноменални гости, Благой Иванов и новото момче. Това е Христофор Начев. Аплодисменти. Здравейте. Добър ден. Защо Avengers 2 Age of Ultron е филмово събитие? Защото ще направим много пари тази година, сигурно, не знам. Начев, кажи сега ти, защо това е филма на годината. Защото наистина ще направи пократително много пари. Защото може би е опита на Марвел най-накрая да покажат малко по-различен злодей, или поне аз разчитам на това, най-накрая да покажат малко по-застрашителен злодей. Да, не забравяме, че Начев е фенбой на Джеймс Спейдер. Всъщност това за него е филма с Джеймс Спейдер. Това, че има някакви комикси. Той ли Утрон? Оф. Той е. Не съм дори не съм отварял листа. Господин Грей от филма Секретар. От готиния господин Грей. Истинският господин Грей. Интересно е дали това мнение съвпада с мнението на белия сперматозоид, този антигерой там, който е застанал. Както спомена, време е да представим и това бяло петно на Роршах, което се крие, което е неизвестна самоличност. Моля те, представи се на гостите тук и на цялата аудитория. Reveal that secret. Трудно му е. Подявайте това отново е. Сега очаквах, това беше плот твист. Ако се бяхме забавили още малко, ще я да пукна, честно. Не, честно. Казахте. Ще станеш легенда, щяхме дигнем рейтинга, че умеш. Бях си приготвил реплика. It's Heath Ledger all over again. И ако мога да направя официално изявление, деца, не пърдете под юргана, защото такива неща се случват. Да, с кафурна и така нататък. Ти продължавай да кашляш, ние ще се върнем на Avengers. Avengers ще е събитие, защото е и на Джос Уидън, който е, нали, краля на гийковете. И защото това е последният му Avengers филм, всъщност. От трета част режисьорите са нови. Режисьорите ще бъдат братята Русо. Режисьори на, впрочем, един от най-добрите марвелски филми, бих казал, втория Капитан Америка. Така че това е последният шанс на Джос Уидън да покаже какво може да направи. Което е между другото добър преход да погледнем в бъдещето. 2016 година, когато имаме двете, може би, най-големи комиксови събития по отношение, мащаб, продукция. Значи, първо, преди Супермен имаме сблъсък не само по отношение на герои в собствени вселени, имаме сблъсък много голям на две конкурентни вселени, каквито са Marvel и DC, нали? Това са Лески и ЦСКА, само че с смисъл, а не с малумщина. Нали? Ще ти щупят краката. Той все още разчита, че това ще бъде добър филм. Обаче за Джос Уидън, според мен, е много рано да го отпишем от вселената на Marvel. Разбира се, говорим като той каза няколко пъти в интервюта, че вероятно ще остане по някакъв начин свързан с всички герои, че ще бъде консултант, че ще бъде супервайзър, но не мисля, че на него му се занимава с повече Avengers. Той обича да минава към малки лични филми. Да, той си направи едно филм, че по Шекспир веднага. Точно така, много шум за нищо, сниман с неговите приятели за 30 дни от тях. Много добре. Поинтът ми е да се върнем за 2016 година, че всъщност първо имаш Батман срещу Супермен, който ти е реално наистина някакъв... Или по-точно Батман в Супермен. В Супермен, да. Между в... Да. Ей, в Супермен, точно, да. Точно така, не знам защо. Лигата на необикновените. Ужас. Както и да е. Това е totally different. Totally different. Това са Влади и Петното някъде другаде в бекстейдж. Така, филма има някакъв скандален хайп има за този филм, което, разбира се, нормално. Но малко след него идва Civil War, което е третия Капитан Америка. Което аз както много... Според мен е колко често, нали, става дума, аз винаги съм мразил Капитан Америка. Това филм хайпа много обективно. Според мен това ще е филма, който ще е най-добрия. Особено сега, след като Марвел и Сони си стиснаха ръцете за Спайдермен и изпоядата му, ще бъде истинско забавление за гиковете. А според тебе този Спайдермен какво екранно време ще има? Достатъчно. Ще има доста по-голямо екрано време. Това е, това е фен сервис от DOT. Ти можеш да направиш Капитан Америка Civil War без Spider-Man. Защо да можеш да го направиш? Като не, той си е част от... Не ме разбери погрешно, искам... Ти Уловарин трябва да имаш, нали? Смисъл... Еми, що не? Той е изненадата, съм искам не го спомнах. Да искам да кажа, извинявай, ти го спомнах, искам да кажа, че Spider-Man като присъствие фен сервис, който има логика в този лор, има логика в този сюжет,
Но и без него ще се случи филма. Да, впрочем, в комиксите, в оригиналната поредица на Марк Милър за Civil War, всъщност една от най-важните фигури е Спайдърмен, защото във втори брой Спайдърмен прави немислимото. Спайдърмен... Не, на последната страница, ако трябва да сме честни. Бъди конкретен. Ще съм конкретен. На последната страница Спайдърмен си сваля маската. На петата картинка, петата картинка. Ами не, един... Или казва, аз съм Кларк Кент. Ама Моралес ли е или е Паркър? Паркър е, защото Майк Моралес е в Ultimate Вселената. Знам, че е в там. Защото се говори, че може евентуално това да бъде мексикан... Това е мексиканец, предполагам. Афро-мексикан. Афро-мексиканец. Не знаете какво. Говори се, че има някакъв шанс новия Спайдърмен да бъде цветнокож, което би било интересно, но мисля, че феновете на Марвел... Негър. Казва се, но се опитва да бъде политически коректен. Негърчета са шоколадови десертчета. Разкажи ни повече. Не, има ги в... Да, продават се, да. Аз правя брауник много яко. Според мен... Само да кажа, една от най-добрите екшен сцени в комисофил. Изобщо. Погледни по сгрешено аспект рейшо, тъй че... Мани в аспект рейшо, това е някакъв стъп YouTube. Няма никакво значение. Защото сцената е легендарна. Това е най-добрата сцена в Spider-Man 2, а Spider-Man 2 е един от най-добрите комисофил. Spider-Man 2 има по-яка сцена. Как се набира по... Не ме занимава и тук. Гърдите на Гвен Стефани. Тя е много яка, тя е просто Spider-Man Show Off. Тук имаш Spider-Man Essence. Тук имаш истинския Spider-Man. Имаш драматургия, нали? Имаш драматургия на боя в игра. Имаш феноменална хореография. Смисъл, това беше Spider-Man 2. Тогава още нямаше типичен Marvelски филм. Тогава имаше само Spider-Man на Рейми и X-Men на Брайан Сингър. Никой още не беше открил формулата. Съгласен съм, че не е остарял. Еса за формулата не е открил. Не е първият комиксов филм. Просто един от добрите тогава, който излезнаха. Въпросът е, че първият филм е остарял много зле, а това е прилично. Както го казва това, Фавро кога ги започна да ги прави на такова на конвейер? След това. Фавро започва 2008 година. Не, Фавро, а Файги. What? Не. Имате ли Кевин Файги? Джон. Джон Фавро е режисьор на Iron Man, Кевин Файги. Оттам тръгва. Режисьор на преди два Спайдърмен. Значи най-важният човек в успеха на Марвел е Кевин Файги. Копел е Iron Man. С кого започва? С Джон Фавро е режисьор. Той иска да ти кажа друго. Продуцента е... Окей. Той не е само продуцент. Той участва в всяко нещо. Концептуалист дринка му свика. Не е само концептуалист. Купулатист. Аз си слагам каската днеска. Днеска не мога да говоря. Консенсус е, че до година нали ще е бомбастично. Концептуалист. Помогни ми. Концептуалист. Това не е като концептуалист. И впрочем, много фенбойчета обичат да повтарят, че важният човек в Марвел е Джос Уидън. Не, важният човек в Марвел е Кевин Файги, защото той е човек, който има план за 16 години напред, по негови думи. Да, той е верено. Абсолютен креатив джинис. You're gonna die! Сещаш ли се? Джизус може да има друг план за него. Вярно е това. Си са, за Джизус бяха в... Чакай се. Джизус беше в миналото предаване, концентрирай се. Да, добре, така е. Професионализм е важно нещо. Друго, което е много важно за да се каже за Avengers 2, е, че да, той създава предпоставката за голямата битка, която ще е в следващите Avengers. Доколко това ще бъде загатнато сега, това е труден въпрос. Нали, имаме още няколко филма, имаме един предстоящ Тор, имаме Капитан Америка. Добре, а какво ще кажете за разделянето на два филма? Ще кажа, че е похват, който ми е писнал. И това за парт-лайн, остана ли някой човек, който не му дреме? На мен не ми дреме. Кога работи? Аз не се изразих право, сигурно граматически не го казах зле. Въпросът беше, че както книгите едно време ги разделяха на две, на три, защото или са некадърни да направят дебела книга, или искат да спечелят повече пари. Чакай сега, Властелина на пръстените е добър пример и за книгата, и за филма. За пръстените да, ама Хоббит няма. Властелина на пръстените е базира на три... Властелина на пръстените е един роман, който нали, издателя му каза, пич, искам три книги. Толкова е голям материал, че ти ако направиш в един филм или в два, няма да е... Добре, според тази логика, то комикс има така дълбочина като Властелина на пръстени, който да позволи два филма. Определено не мога да кажа, защото има страшно много персонажи. Значи в трета фаза на Марвелските филми имаме едно тотално пренасищане на комиксови персонажи. Значи идва Доктор Стрендж, идва Блек Пантър. Сега въвеждаме Живака и Ялената вещица. Толкова много комиксови герои, които ще трябва да ги представят. После Инхюмани. Да. Мис Марвел или Капитан Марвел. До някакъв степен Антмен, който през тази година ще се случи в тази. Имаш и Guardians of the Galaxy, които са в тази. Които в Infinity War са задължени. Има шанс. Не казаха, че няма да ги съберат. Обаче аз не вярвам. Guardians of the Galaxy в Avengers ще правят кросовър. Ще има кросовър. Ще бъде минимален. И нека не забравяме, че 2022 това си го измислям в момента, но ще има възкресяване на
Патока Хауърд. Рибут. Е, човек, аз го обичам не, този филм, съжалявам. Да сигурно съм единствения да човек, който хареса да. Патока Хауърд на Лукас. Както вече стана ясно, джуджета и Патока Хауърд са ти страст. А, между друг, да той има доста окорд сексуално напрежение. Той сам по себе си е някакво джудже или е пате се дигатизм. Между другото... Имало сексуално напрежение, Патока Хауърд. Да, с Лия Томсън, когато му заглажда... Абсолютно. Аз като малък се вълнувах. Момчета, дълбочина във филм, който се казва Патока Хауърд, не мисля, че може да търсите. Ще бъдете заклеймени. Анатомична дълбочина. Анатомична дълбочина. И спомням си, че през 80-те години имаше някакви правни проблеми. Ти си спомняш 80-те години? Не, аз няма как да си ги спомня по обективни причини, но през 80-те години е имало. По чисто рождени. Извинявайте, прекъсвам. Наистина ме прекъсваш през 80-те години. Супер груп съм днес с тебе просто. Дори не те попитах как си направо. Не знам защо не ме попита как си, наистина. Може би трябваше да го направиш. Как си, как си? Добре, как си? Аз съм много добре. Добре съм, въпреки честно казано, разочарованието си. С пристигането си тук очаквах нашите приятели от Карабар да осигурят, една щедро трупа на софра. Не виждам нищо човек подобно. Човек, освен Солети, Войчовано и друго няма. Към коя камера се обърна? С Карабар? Да, кое предаване вече? На нищо не прилича това. Ние продължаваме абсолютно там. Безвъзмезно. Там. Абсолютно безвъзмезно. Там е окей, Мишо. Безвъзмезни сме. Безвъзмезно и с желание да ви рекламираме, но не получаваме насрещна престация. Да. До кога това ще продължава? Дали не е време да се замислим? Дали ще бъдем овъзмездени преди премиерата? Овъзмездени, казах е право. Преди премиерата на ерата на Ултрон. Защото сигурен, че ще дойде Джеймс Спейдер и ще каже, къде са ми кюфтаците? И ми няма брат, няма кюфтаци. Представя си го каже, верно. Така, аз между другото, това Начев каза в началото, много е важно. Това са злодеи, ако успеят Марвел да го направят. Това ще предвид? И злодеите на Марвел са супер схематични, безинтересни. Точно така. Просто не са готини. Злодеите на DC Comics са смазващи. Смазващи. Реално, да. Особено при Батман. При Батман всеки един злодей е всъщност антипод на Батман самия. Той е по-яко от Батман. Всеки от тях е алегория на фобиите. Дори да са готини, аз това го нямаш при Марвел. Просто нямат някаква дълбочина и... Точно това така. Е добър въпрос. Марвел, DC, противопоставянето между Марвел и DC, винаги го е имало. Да. Говори за комикси, не само за филми. За филми ясно, че Марвел печели на този етап. Най-вероятно ще спечели и на края. Но за комикси е спорно, защото... А кой е най-добрият комикс в филм последните години? Батман. Е, кой е Батман? Втория Дарк Найт. Втория Дарк Найт. Той не е ли на DC? На DC е, да. Значи, какво печелят? Ние говорихме... Печелят за вселената изградена... Аз по-скоро имах пред за комиксите самите. Окей, да. А, да. По принцип, Марвел са по-популярни, защото са по-удетски. Марвел си развиват световете, а DC повече развиват определени герои. Примерно, да. Батман, както е развит, няма такъв герой в Марвел. Няма такъв. Впрочем, дори поредицата в момента на DC, новите 52, е абсолютно феноменална. В момента има нов Жокер или нов вариант на Жокера, в който Жокера е с откъснато лице, което е прикрепено към него. Като изглежда абсолютно като феноменално. American Horror Story. Това е брутално. Страхотно. Тъп сериал. Ти си тъп. Премодулиране. Аз съм окей, ама. Ако ми позволите да се върна на темата за злодеите, защото ми се струва малко по-значима днес. Разбира се, че ще обсъдим и това. Когато видяхме първия трейлер на Avengers, аз си казах, о да, Джеймс Спейдър звучи страхотно, това ще бъде застрашителен, неприятен, гаден злодей, какъвто искам да видя. Но после чух коментарите на Джос Уидън, че отново ще има характерния за Джос Уидън хумор, че гайките на Ултрон няма да са затегнати и че ще има awkward моменти. Не искам да видя този Ултрон, който не си спомня думите си или който се разпада или някой от тези характерни неща. На трейлера не още ли една сцена, дето го виждаме разпаднал? Има, това е... Виждаме един от първите варианти. Това е Райзъм, това е преди да се апгрейдне. Не след това. Защото ако има вече разпаднал се и пак е такъв заплашителен. Ето един, който се чупи и се разпада, това е само Джаксън. Да. Прекрасен филм. Не е лош, прекрасен, това е най-добрият филм по комикс, който не е по комикс. Т.е. комиксов филм, който не е по комикс. Unbreakable. Да. И е деконструкция на комикса. И е много ценен. Защо? Защото се появява 2000-та година, ако не греша. Примерно. Веднага след Шесто чувство. 2001-та година дори няма. 2000-та година дори още няма толкова комиксови филми. Значи той прави деконструкция на комиксовите филми преди
да имаш комиксов филм в чист вид. Коментарна на жанра, но... чак без... деконструкция. Не е някакъв ревизионистичен, една трудна дума. А кой според тебе е най-добрия по отношение на деконструкция и метакоментар? От една страна Скот Пилгрим като гик култура е добър коментар. Със сигурност. Но Watchmen... Всички знаем, че Watchmen. Кой се е гипсирал като Рома? А кой не харесва Watchmen? Има ли такива хора? Дали ще каме? Много хора не много добре знаеш. Аз и още и преди да преди снимките ти казах, че Watchmen ми е, не че ми е тъп. Трябва да бъдеш пак, брат. Така, е, че, значи гледай. Чакай само Unfriend, но чу. Да, значи гледах го, бях така, о май год. Може би се забавлявах, може би плаках или се смях на Sound of Silence, когато погребваха, или пък просто полудях на малумната сцена с Алелуя, дето се бяха уния. Просто малумна сцена. Елче, виж, тук просто температура се унижа. Отсрещу, предава имаме нов водещ. Да, да, решаваме с консенсус. Топеле Watchmen просто не може да ми е то. Не съм толкова влюбен в Watchmen. За да харесваш Watchmen, трябва да познаваш. Ето това, което се случва на телевизора за тебе. Между другото, началните надписи на Watchmen са най-гениалното нещо в историята на... Изкетих се. Не, двата най-велики начални надписи ever са Girl with the Dragon Tattoo на Fincher и Watchmen. Копеле 7 е по-добре от Girl with the Dragon Tattoo. Които не са съгласен, на Zombieland също са... На Zombieland също са много яки. Дори на твоята любима група Metallica. Иначе хор за Metallica, нали? Да, аре да се върнем на... Ето, тук освен на бялото петно на Роршах, другите са ми някакви сме... Момчето с феноменалната памет, накрая дето отидоха при него. Беше супер. Виж са, това е тема за отделно предаване, в което ще ти обясним защо не си прав за Watchmen. Относно деконструкцията на жанра, освен Scott Pilgrim, освен Watchmen очевидно, нали, Unbreakable, нещо друго, което според вас трябва да се спомене в този контекст. Аз съм huge, enormous фен на Kick-Ass. Era който аз сега не казвам, че е деконструкция на жанра, обаче много ми харесва, той е по-скоро коментар на нашата действителност, мене много ми хареса идеята за with no power comes no responsibility. В смисъл такъв, че темата, която беше засегната, когато видиш някой да го пребиват на улицата, ти обръщаш поглед на другата страна и... А снимаха го с телефон. И другу, нещо, нещо, снимаш го с телефон за сензация в YouTube. Да, точно така, преди смартфоните. Много ми хареса това. Има си чисто комиксовия момент с момчето, незабележимото момче в училище, дето го бият. Има го идеята, нали, ей, защо никой не се е сетил да стане, да се маскира и да помага наистина на хората. Mm-hmm. Но въпросът беше, че когато стана наистина напечено, и когато той се отказа, нашия герой, накрая Kick-Ass, идва най-важният момент за филма. Това, че всеки си казва, аз какво мога да направя, нали? Цялата планета се прецаква, аз ако си спра водата, докато си мия зъбите, няма да спаса, дали, хората от жажда. Да, или един много хубав израз, кой иска промяна, всички, кой иска да се промени, никой. Да, това, че нямаш, ти самия смяташ, че нямаш силата, нали, the power, Spider-Man знаеме, with great power comes great responsibility. И това много ми харесва. Това, което казваш, всичкото е вярно. Също може би всичкото е вярно. Смятам, че това са темите на филма, до голяма степен може би ти си додал много, но не смятам, че той всяка една от тях е покрил достатъчно сериозно. О, не. Няма претенция. Няма скоро, по-скоро ми ще хира. Kick-Ass е най-непретенциозният филм на света. От всички ето тези. Неговата претенция основната да е забавен на моменти си. И на мен не ми беше през цялото време. Аз не бих казал, че и на мен хумора ми беше забавен, ако трябва да съм. Не съм съгласен. Той въпрос на лично усещане. За насилието. Значи вие както, ако имате такива контраргументи за Watchmen, аз мога да ви кажа шут в газа и кур за вас, ако не харесвате Kick-Ass. Така, това е аз съм съгласен с теб, имаш право да го кажеш. В интерес на истината, аз може би трябва да гледам пак Kick-Ass, но се съмнявам, че е толкова голям грях да не харесваш Kick-Ass, колкото е голям грях да не харесваш Watchmen. Подчертавам. Подчертавам. Все пак, ако ти искаш нещо да добавиш за DC Marvel, все пак да може да нещо. Нещо да добавя, това, което ми прави впечатление е, че DC изнемогват. И това не го казвам, защото съм Marvel фен, бой, какъвто безспорно съм. А просто защото в филмите на Марвел наистина има някакъв план. В филмите на DC, които те първа ще започне да излизат, няма план. Ти говориш само за филмата вселена в момента. За филмата вселена, okay, разбира да, съгласен, се. Да. Защото само миналата година обявиха Aquaman, Green Lantern, Wonder Woman, две части на Justice League. Пантерата десетина... има, разбира се, да. Пантерата е на Марвел, може да. Да, Пантерата е на Марвел. Аз... Не говорим за DC. Да, okay. За Пумата, най-вероятно за Пумата. За Кугера. С кога ще говорим? За Фокс е една от най-интересните теми. Да, една от най-интересните теми, особено като имаме предвид, че съвсем наскоро случи, може би, една от най-важните неща за баш фенбойчета, именно присъединяването на Спайдермен в Avengers, което предстои. Сигурно ще бъде факт в Avengers Infinity War.
И е kind of a big deal. А ако смяташ, че... А какво трябва... Е, това е един добър въпрос. При слова, че Спайдермен толкова брутално го... Аз питах за Фокс, бе, пичове. За Фокс... Това пак избяхте. Добре, избяхме, защото говорим, че... Аз нямам нищо. Запълни си въпроса. Понеже ти каза Спайдермен, ще правят самостоятелен филм. Какво трябва да е различно, за да не е този бордъм, който беше при филмите на Марко? Аз мисля, че всички знаят какво трябва да е различното. Никой няма нужда отново да ни разказва ориджин историята на Питър Паркър. Никой не иска да чува. И моралните му дилеми. Да, достатъчно. Видяхме ги вече в 5 филма. Разбрахме, че с голяма сила идва голямата отговорност. With great cock comes great cum. Аз няма да кажа за Фокс, защото сега като казахте за Great Responsibility, се сетих за още на With Great Power Comes Great Responsibility над, за друг ревизионистичен комиксов филм, Хроники. Хроники беше много як. Трябваше да го споменем задължително. Според мен беше ориджин история на един злодей. Защото човека, който... Между другото, само че стана доста приличен актьор, не знам. Той играе страхотно. Какво се кажете? Дейн Хан. И после в Металика филм игра. Играе Спайдермен 2, нали? Ей, почакай, почакай. О, верно, че игра... Да. Играе злодей. Гоблин. Да напусне. Гоблин. Харесва ми този филм. Имам забележки към финала с нарушаването на там интимния поглед през... Нали? Той беше като фан футидж, не ми псевдодокументален. Но това е минимално. Хареса ми, че това беше филм за всъщност как става злодей. Но сега нямаме качествен филм за злодей, се обещава. Точно така. Като Origin, точно така. Да, може да се спори, нали, защото накрая беше победено. Тук DC може би ще излязат пред Marvel, защото имаме Suicide Squad, филм за който Джокера. Който е изцяло антигеройски филм. Изцяло антигеройски филм. Да, но сега не сме виждали. Да. О, да. А тук видяхме това момче, което те първо с силите, като им дойдоха, ги използваха да правят шмекери в това. Да се гаврат, естествено убиха човек. Не си спомням. Бутнаха някаква кола, стана нещо готино и беше интересно. Той просто сцената, когато такова къса паяка. Mm-hmm. Верно, че е прекалено очевидно, но всички почти нямам забележки към този филм. Да. И другия такъв, който е доста по-слаб, който можеше да стане страхотен филм, е Ханкок. Да. За този филм никога не говорим. Ханкок можеше да бъде Ханкок може. И между първата половина е файн. Забавно започва. В смисъл и под забавния опорит ентертейнинг. Готина идея. Е, Питър Бърк, чай. Питър Бърк, най-любими ми филм. Където участва вътре? Very Bad Things, човек. Very Bad Things е супер. Страхотен. Той е режисьора там, нали? Режисьор и сценарист, да. Просто там е окей. Аз си кефя на Корки Романо, който няма нищо общо с темата. Корки Романо, той там дори играе. Не, един Питър Бърк е готин актьор. Ей, той беше в Шокър. Да, играе в много филми играе. О, Шокър. Кажеш, Шокър се сещам за Райно, се сещам и с изхабения Венам. Венам не е изхабен, той е мисюзнат Венам. Той е мисюзнат Венам. Изхабен е нещо, което си използвал много, а той не е използван достатъчно. Това дори не беше Венам. Спайдермен 3... За мен нещо, което го правиш за първи път и не е добре, това е изхабен. Той не обича Орен, той не искаше. Точно така, сам Рейми наскоро каза, че има огромен натиск. Проблема за него именно натиска върху сам Рейми, за да направи този фен сервис за Веном. Той каза, аз не харесвам героя, не искам да правя мамо стар. Как не харесвам? Всичко горе, Тофър Грейс подява ли? Тофър Грейс ли, Еди Брок? Да, той не е. Между другото, това за Веном ме подсеща, защото Веном е протоспон. Чисто дизайнерски до някакъв стар. И създателя на Веном е създателя на спон. Correct me if I'm wrong. Сет Макфарлан. Значи, ти не харесваш спон. Аз харесвам Спаун, но предпочита Спун. Не, смятам, че филма беше... Ето, ако си говорим за ненаправени качествени неща, Спаун от 90-те години е абсолютно пропилян. Много е зле. Пропилян възможност. Сериала обаче е много файн. Сериала на HBO? Много найс. Сериала е много файн. Много симпатичен. Спаун ще се появи като playable character в Mortal Kombat. Дай Боже. Доста пасва на естетиката на Mortal Kombat. Между другото, нищо не каза за моите капиталистически петулъчки тип Капитан Америка. Не го очаквах от теб. Да, имам и комиксова тенска, но е с зомбите. Да. Една в нашото кино се изненада, че той е. Ети комикс. The Walking Dead е комикс, да. Просто не е с героя или по-скоро те са малко по... Не са във форма, да го кажа. Тя тази да речем, че може да... Не се знае къде участва, може да участва много пъти. Премодулиране на това. Кажи ти, защото тези двамата ги питах, не ми отговориха за Фокс.
Fox? Кажи се Fox. Тяхната поредица Fantastic Four и X-Men. Ти последния X-Men харесваш ли? Защото аз знам за тяхното мнение. Значи, както почнаха... Ми, да, хареса ми. Мен ми хареса супер много още това. First Wave? Да. Клас, може би. First Class, да. Да. Очевидно си почитател. Не знам какво правя. Не, аз. Не, виж сега, нямам изобщо нямам тази база, дето вие имате и се гордея с това смисъл. Ти правиш секс, нали? Да, аз правя секс, докато вие четете комикси. Да, макар че бих правил секс с тази котка зад мен. Страхотно. Най-доброто. Да, но аз изкефих на First Class, на First Wave, на First Cum, на First Sex, на First Tech, на всичките си изкефих. Проблема на Брайан Сингър е, че той може да го снима като character development, като диалог, като взаимоотношение. Той не може да снима екшен. Брайан Сингър има сериозен проблем с екшена, аз съм съгласен, но X-Men Days of the Future Past, който в Америка го харесаха, там 90%. Тук го нашите хора тотално го... Знаеш ли защо? Защото в този филм нямаше нищо имаше, ново. Нямаше нищо ново за X-Men. Имаше за Професор X. Това беше Дед Кабълбой, имаше керактер. Имаше готини неща за героите. Имаше приятен екшен, това с... Човек, нека да ти обясни моята гледна точка. Екшенът беше отвратителен. Вдигането на Магнито от стадиона беше безполезно, безсмислено, глупаво, постно. Филма не достави. Окей, ама... Какво това? На мен не е чак толкова. Мен First Class ми харесва. First Class си симпатичен. Еми по минус 7. Как по минус 7? Значи за някакви пълни предни даваш седмици и осмици. Дай пример. Фак. Чапи. Колко даваш? Не, остави чапи. Как 6, бе? Седмица му окей. Ето виж, аз са кой на нали? Чапи не е много окей. Както и да е, факт. Нали, но не, не се върнем за X-Men. X-Men принципно са по-скоро добрите, добре адаптираните комикси. Да, X-Men е много важен за Marvel. X-Men се появява в много важен момент, 60-те години. Турбулентни, те са много добро отражение на социалните настроения. X-Men дойде златната ера в комиксовите филми. Нека не се лъжим. Да, 100%. Те са от пионерите. 100%. Кой филм даде началото? Не мога да говоря. Хълк с Соня... Първия Хълк. Чакай. Първия Хълк. Ама вие си мислите или за... Или подарени. Не, вие си мислите за този Хълк на Англия. Аз ви говоря за оня... На Марвел. Неприятния Хълк с Соня. Който е най-лошия нов Марвел. С Луферино. Да, Ферино. Ферино се произнася. Май аз съм го чувал, не знам обаче. Който продължава да озвучава хълки в новите филми. Аз съм го чувал да знаете. Ферино, Ранио и Ферагно. Кой не знае как му е името? Хълк на Англии е силно подценен филм. Силно подценен филм, много ми харесва. Филм с достоинства, но изнемогване. Но имам една приятелка, която всеки път ме дразни за това нещо, че нито един човек не умира в този филм. Той спасява всичките. А по принцип Хълк създава доста жертви в Civil War. Уорли беше създал... Е, това каква препратка е към изгубения свят с тия кучета. Майко, дето поводяха и нападах колата вътре. Беше едно към едно такова инспирирано. И ми харесва монтажа, който е тип комикс. Комикс, който между другото е, само да кажа, че е краден от Джордж Ромеро и филма Creep Show, който е по комикс. Който е по комикс, да. И е невероятно добър комикс. Thank you very much. Джордж Ромеро е измислил независимото кино. Thank you very much. Thank you very much. Аз ще кажа, че от цялата история с Fox на мен, най-интересен ми е ето този филм, който виждам в момента. Daredevil, това е неговият оргазъм. Daredevil. Много обичаш X-Men Origins Wolverine е любимия ми филм, защото представи най-отвратителната версия на Deadpool. Разбира се, че съм ироничен. X-Men Origins Wolverine беше филм, който показа този герой в най-ужасния му вид. Така наречения устат убиец в Върколака беше без уста, не можеше да говори. Наричаха го Баракапу, защото от ръцете му излизаха огромни дълги мечове. Каква само обида се пъта. Барака от Mortal Kombat. Аз на тези филми и вих, накрая свърша филма и пише Фори да... Извиняваме се. Фори, прощавай. Фори, сори, ама... Фори, сори. На голям бял цепелин над София върви Сори, Фори. Да с фанфари, такива тъжни фанфари. Но се опитват се да се реваншират към мен с предстоящия Дедпул. Впрочем, излиза след по-малко от година. А дали ще е по-яко от новия Фантастик? Според мен ще го забавят. Не, няма да го забавят. Започват да го снимат през март. Има каст. Всъщност вече половината актьори са известни. Аз много съм впечатлен от сценария на филма, който прочетох преди много време. Той от сценаристите на Zombieland, Пол Уърник и Рет Рийс. И те сами признаха, че този сценария на Дедпул е в пъти по-добър от този на Zombieland и аз като човек почал сценарий трябва да кажа, че това е точно така. Да, и филма е убийствен. Защото филма е точно това, което трябва да бъде Deadpool. Разбиване на четвъртата стена, страшно много насилие, страшно много препратки към поп-културата. One-liners. One-liners брутални. Много добри неща. И в
в много голяма степен деконструкция на супергеройски филм. От сега знам кой ще прави ревюто за този филм, като излезе. Е, съм не да видим за кой сайт, аз ще видим. Който не е повече пари. Те вече ми ги дърпат. Да, между, верно, че имаш. Аз пиша в операция кино заради пари. Всички знаят, че аз пишем в операция. Всички го правим, защото сме платени. Операция кино е най-комерциалния. Аз писах положително ревю на втория Спайдърмен. Кой мислиш, че новия втори Спайдърмен? Пак ли за пари? Човек. И не ни покани на пиене и на джамбурета. Знаеш къде ги харчи? Скарабар. Да. Да, и то в мексиканска клон на Скарабар. В Мексико. Не, там, където сервират мексиканска кухня. Сори, Фори, ага. Поне си за, така, заредил с хейта покрай Дедпул, кажи за тизър трейлера на Фантастичната четворка. Мога да кажеш и за Фантастичната четворка 1 и 2 предните. Естастик. И за укепавзяването на Силвър Сърфър. Аз искам да кажа, че в Фантастичната четворка 2 бях толкова екзистенциално разочарован от Галактус, колкото рядко съм бил. Защото очаквах Галактус в поглъщача на светове. Във втория филм беше. Във втория филм беше. А кой беше в зеления фенер? Райан Рейнолдс. Райан Рейнолдс. Не, лоши. Злодея ли? Марк Стронг. Не. А, той споделеше накрая. Това космическото. Или аз ги бъркам вече. Не, от вас голямата глава, нали? Да. Галактус е в Фантастик Фор. Той е в четворка. И той беше някакъв облак. Беше облак, това ми беше проблема. Incompetent cunt shut the fuck up. Да. Ама не, чакай, ти какво очакваш? Антропоморфен гигант? Аз ще кажа какво не очаквах, аз не очаквах прах и прадня. Ето, сега със сигурност беше добре, ако не беше това. Но реално как ти би презентирал адекватно да не излежа налепо, нали, Галактус? Или как го казаха Галактус? Ти правиш комиксов филм. Ето това е начинът да се направи комиксов филм. Това е начинът да направиш космическа опера. Guardians of the Galaxy също е добра деконструкция на жанра. И между другото, тук имаме школата на Трома. Това е Джеймс Гън, който просто е гик от класа, точно като Джос Уидън, само че повече е в B-movie, horror-movie средата. Абсолютно, да, малко по... И се вижда колко добре това се отразило на филма, който не се взима за сериозно, ирония към жанра. И има и поп-културни преправки. Да. Постоянни и един много добър саундтрак. Много добър саундтрак. И тук Вин Дизел, както беше казвал някой, почти не дразни. Да. Вин Дизел прави най-добрата си роля. Но, как може да те дразни нещо, което се казва само Грут, I am Грут? Мен много ми хареса Рокет Ракун и Брадли Купър, като говори, въобще не чувам гласа на Брадли. Ясно. Да, сега е. Най-добрата му роля ever. Да. Страхотен е. И въобще Бенуа е... Енота Бенуа, Рокет Ракун, откъде е вдъхновено името му? Знаеш? Знам. Ти сега ще кажеш и на зрителите. Стига, бе. За 5 лева. На всичките 20 лева. Това е, 20... на... това е въпросът, който Благой всеки път пита на купоните. Аз не питам тебе. Сериозно, като се напия, винаги задава някаква нърд тривия. И някой като каже, да, знам, и аз казвам Rolling Stones. Той, как мога такава некомпетентност? Бла, мислиш, че можеш да свалиш катерица с ракун? Катерица с ракун. Това е много екзистенциално, после ще ми го обясниш подробно. Леби! Да бивай. Леби! Трябваше да го обясняваш, беше прекалено добро. Добре. Ако ми позволиш нещо да кажа, аз лично имах съмнения, много големи съмнения, не мисля, че не бях единствен за качеството на този филм, защото Джеймс Гън от този момент никога не се беше. Направо ми наду главата, докато ходехме на филма, ходехме заедно. Ами какво беше правил? Той беше направил един Слидър. Слидър е файн. Той е реверанс към Creepers от 80-те. Така е. Creeps. Но по никакъв начин не може да се сравнява. А другия филм на Джеймс Гън, той е комиксов. За суперхеро ли? Да, аз не съм го гледал. Не ли това? Не. Не това е Кикес. Суперхеро ли? Кое? Супер, мисля. Супер. Аз не съм го гледал. Аз съм го гледал с пича от офиса Рейн Уилсън. Филма е окей, филма е просто окей. Спомням се, че няколко пъти исках да го спра, но се преборих с това. Това показва, че нашия гост гледа филми, дръпнати от интернет. А така... Фашист! Ако си спомням, правилно ми го изпратиха американските разпространители. Искаха да напиша ревю за New York Times. Казах, пичва много работа, имам този уикенд. Те викат, моля те, така и така. Отдавна не съм държал дистанционно в ръката си, каквото и да е то. Така че да, моя грешка. Бен Афлек като Батман, прогнозата ви, да или не? Аз искам да го видя. Ама как ти се струва, по-скоро да или по-скоро не? Ами това, което видях като картинка, защото мисля, че не съм виждал друго. И няма друго. Има един гален дизер като качество. Да. Okay. Искам да го видя, да. А Дринката беше по-скоро скептичен, но... Аз... Защото 90% от интернет беше... Аз ще не харесвам много Бен Афлек. Но не смятам, че трябва всички да изпадат в истерия. Поправи ме, ако греша, но ти беше скептичен преди да го гледаш в Gone Girl.
Не, ох, това, кой ми го каза веднъж като аргумент? Вие сега като го видяхте, че той може да играе в Gone Girl. За много хора той не е. Не, напротив, аз напротив, в Gone Girl Бен Афлек е най-малкото нещо в този филм. Бе, я едъра ти кажеш. Не, че едъра, че вече се е наспинил за Батман. Въпросът е, че съм го гледал във филма, дето щяха да го номинират за Оскар, дето играеш Супермен. Еми, сори, Бабо Мецо, ама не става. Там беше много як, ме като ми хареса. Като за режисьор е по-добър. На мен много ми хареса Холивуд Ленд. Кажи една добра роля на Бен Афлек. Холивуд Ленд. Много ми хареса Холивуд Ленд. Да, как мога ти хареса? Как какво мислиш за Бен Афлек? Филът е приятел, а той не е. А, самия Бен Афлек, да. Ме беше супер. А как, какво мислиш за Бен Афлек? Аз съм пределно ясен. Като Батман, да, като Брус Уейн, не. Това е добър отговор, защото няма как да... Да, има лойка. Примерно аз харесвам Кристиан Бейл като Брус Уейн, и го харесвам като Батман. Той е фъфлещ, туморен Батман с Ларингсови проблеми. По-скоро, да, това не ми харесва. И Майкъл Китън е съмнителен до някъде, не, мене, като Брус Уейн. Като Брус Уейн, но като Батман, като Майкъл Китън е супер. Сега като спомена... Сега като спомена Майкъл Китън и всичките тия комиксови филми, за които си говорихме, какво? Примерно и наскоро спечелили титулувания Бърдмен. Който според няма нищо общо с комиксите, между другото. Защо? Не е ли? Не. Няма общо с комиксите. Няма отношение. Има отношение в типа да ги обижда. Да, не е ли някакъв ироничен поглед? Не, това е филм за Майкъл Китън, наистина. Ако той беше играл преди това в някакъв екшен тип Брус Уилис, екшен, тип Умира и трудно, можеше същото нещо да се сложи. Да не бъде комикс от герой, да бъде някакъв... Човек много е през целия филм има такива скрити... Те не са комикс. Ама само в първите 15 минути непрекъснато споменаване на комиксовия герой. Джереми Рънър. Имаш габрите с новото продължение. Непрекъснато. Безмилостно. Единственият момент, който е в про комиксов филм, в този филм е гадната критичка, която е отвратителна за хората, които... По инерция... Точно така, тя е програмирана да мрази такива неща. Да. Но тя накрая си промени мнението. Да. Промени ли го? Промени го, даде положителна оценка. И момчето се фърли от прозорец. Спойлер! Аз не съм сигурен. Това е много такова. Има моменти, в които ти се чувстваш длъжен да кажеш нещо добро, защото около тебе са във възторг. Не съм сигурен дали това е случая при нея, дали това иска да каже. Тя беше първата, която си излезе смешно. Тя си излезе след като си гръмна. Бам! Ами, мисля, че се получи доста интересна дискусия. Имаше... То даже не беше дискусия, то беше такова, нали, точене на атрибути за това, кой знае повече от тъпия водещ. Не, ако той беше решил да направи някакъв контент за три, вижте, ще ни удари в земята, това е ясно. Това дали обаче трябва да се хваля с това нещо? Както разбрахме, имаш добре развити длани, които ти помагат да разлистваш комикс. Така, които, разбира се, всеки път опаковам специално. Да. Те са в near mint condition. И защо са опаковани с фолио? За да не се цапат, да не залепат. Да не знаем всички. Не залепат страниците. С писанията на Димитър Дринов. Да, аз не дам да ми се пипат. Защо му е бяло това? Това жакетче е бяло. То не беше бяло преди ефир. Да, преди да го така. Добре, благодаря ви. Благодаря на Христофор Начев Фори, който беше наш Нобел гест. Сори Фориев, нашия първи Нобел гест на Inglourious Кънт. Това показва, че и той е кънт като нас. И взима пари за хобитите. На скапаните, просто тук, които са хванали хемороиди от седене на тия места за гости, размените Димитър стопа. Дринов и Благой Иванов. Аз съм винаги тук. Да, изобщо не ме интересува къде сте. Като в Нип-Так имаше един епизод, в който една жертва се беше сраснала с футиола, трябваше хирурзите. Дума, довърши си и заключителите. Да. И да, всъщност искам да приключа, искам да свърша отново. И мисля, че е време да закрием, тъй като съм сигурен, че някой ще има нещо друго да каже за някакви неотразени филми. Благодаря ми отново, че бяхте с Inglourious Кънт. Следващия път ще се видим отново. Подготвили сме ви нови и по-интересни теми. И така, subscribe в YouTube и нагоре. Това е. Чао, чао!